Приключенията на Пухчо. Аудиокнига. Зеленчуковата градина. Изминаха няколко дни от случката в гората. Фермата ставаше все по-тясна за двамата младежи и в едно прекрасно утро те затичаха из полята. Състезаваха се, гонеха се, веселяха се, смееха се, падаха и ставаха. Мишо прекарваше страхотно в компанията на малкото кученце, а то ставаше все по-силно и по-смело. От доста време насам той не се бе забавлявал така, но в един момент физическите натоварвания му дойдоха в повече и той поседна на един камък. Започна да прави масаж на краката си и с болка промълви: "Ох, Пухчо, много се изморих. Не бях тичал така никога в живота си. Трябва да се връщаме обратно, че нямам телефон, а баба и дядо ще се притеснят. Обаче толкова много ме болят краката. Нека да поседим малко, че се уморих много. Леле, стомаха ми как каркори. Чакай да се огледам за нещо за ядене. Ябълки. Сега ще набера малко и за теб и за мен. Знаеш ли, че те съдържат въглехидрати и ще им дадат малко енергия? Също съдържат и фибри, които спомагат за отслабване. Аз много обичам ябълки. Мама се опитва да ни ги дава вместо бомбони, ама като мога да си измъкне някое бомбонче, не отказвам." Засмя се младежа и подаде една ябълка на кученцето. Пухчо задъвка ябълката с огромна наслада. Мишо се засмя, поседна отново до камъка и захапа ябълката. "Ох, че за изочни!" промълви той. След като хапна ябълката, котрето се сгуши в Мишо. "Мори ли се, хлопе?" погали го Мишо по главата. Пухчо изджавка и притвори очи. "Знаеш ли, и аз няма да откажа да поспя малко. Много се изморих, а после ще се върнем", каза Мишо и затвори очи. Когато се събудиха, слънцето беше ниско над хоризонта. "Мале, скоро май ще се стъмни, а ние сме доста далеч от вкъщи." Подскочи Мишо и тръгна в неизвестна посока. Кученцето последва приятеля си, но на хоризонта все още не се виждаше нито селото, нито фермата. "И сега какво ще правим?" изплака Мишо. "Не можем да се движим в тъмнината. Или ще се загубим някъде, или ще се натъкнем на вълк или лисица. Нали помниш какво стана миналия път в гората?" Кученцето потрепера. Мишо се огледа и около него навсякъде беше поле. Изведнъж той забеляза купи със сено и извика радостно на Пухчо: "Давай да се мушнем там, а утре ще търсим пътя." И така двамата младежи се свиха в сеното и заспаха. Междувременно в къщата настъпи суматоха, след като Мишо не се прибра за вечеря. Баба му и дядо му го търсиха навсякъде, къде ли не из фермата, но никъде не го откриха. Никой в селото не беше го виждал. Селените се организираха и тръгнаха да търсят изгубеното момче. Телефонът на Мишо също даваше свободно от стаята му. Така притеснени и в търсене селените прекараха нощта. Утрените лъчи на слънцето погадаличкаха нослето на Пухчо и той подскочи. "Какво стана?" подскочи Мишо и разтри селените си очи. "Май прекарахме нощта в сеното", каза момчето и се протегна. "Давай да видим нещо за ядене, че умирам от глад и съм много жаден." Пухчо заподскача напред, като подканваше Мишо да го последва. "Чакай, къде отиваш? И без това май доста се отдалечихме и се загубихме сериозно. Искаш да не можем съвсем да се открием ли?" "Лоф, лоф!" продължаваше да го подканва Пухчо. Добре, добре," каза Мишо и тръгна след котрето. Изведнъж пред тях се разкри малко поточе. Супер! Сега поне ще се напием," каза Мишо и пристъпи напред. Загреба с шепите си вода и разкваси устата си. До него Пухчо пиеше жадно. "Леле, как съм гладен!" проплака Мишо и разтри стомахчето си. Кученцето заподскача весело и заджавка. "Чакай де, наистина ще се загубим съвсем," каза Мишо и последва малкото котре. Те се озоваха пред една малка зеленчукова градина. "Еха!" извика радостно Мишо. "Не вярвах, че толкова много ще се зарадвам на моркови и червено цвекло. Знаеш ли, нашите си правят една салата с морков и червено цвекло. Казват, че е много полезна, но аз лично не мога да я понасям. Слагат и малко зехтин и чесън и ядат се, но ядат сладолет. Не ги разбирам." Засмя се Мишо и измъкна един морков. След това още един и го подаде на Пухчо. Малкото котре се намръщи, но коремчето му така къркореше, че то си представи, че захапва вкусен кокъл и замляска шумно. Мишо се засмя и каза: "Майко, толкова съм гладен, че този морков ми изглежда супер вкусен," каза момчето, изми моркова водата и го захапа с наслада. "Да ти разкажа ли за какво са полезни морковите?" "Казват, че подобряват зрението. Сега след 5 моркова ще имам зрение като на Супермен." Цвеклото пък било давало енергия и ставаш като спортист.
Знаеш ли откъде ги знае всичките тези неща? Еми от мама. Тя много държи да се храни здравословно и постоянно ни обяснява за храната. Но си мисли, че не я чуваме. Обаче толкова много повтаря и повтаря, че то няма как да не я чуе човек. Засмя се Мишо, но в очите му се прочете тъга. Пупчо, много ми липсва мама. Понякога не я слуша въобще. Оправдавам се, че влизам в пубертета, но истината е, че много ми се подиграват в училище и не искам да ме мислят за бебе. Аз много ги обичам. Само да се приберем и ще ги запрегръщам. Давай сега да се движим бавно в някаква посока, каза Мишо и тръгна покрай поточето.